Айде, приятен път! На 23 август 2024 година двамата с моят приятел Петко се отправихме на 5-дневно пътешествие с два мотора в 4 държави, един полуостров, едно море, две планини, една бивша социалистическа мегадържава. Отправихме се на адриатическо мотоприключение, започвайки от Златибор, Сърбия. Решихме към Златибор да тръгнем и да минем през граничен пункт Връшка Чука. И не след дълго стигнахме до границата, където минахме абсолютно безпроблемно. На граничния пункт срещнахме небезизвестния Косъм и неговият спътник, отправящи се на мотосъбор в Хърватска. Имахме удоволствието да покараме с тях до Зайчар. В Зайчар спряхме за първо зареждане с гориво. За 260 изминати километра заредихме по 10 9 литра. петли му наливаш? Аз само стотак. В Сърбия при влизане на магистралата си теглиш билетче, а на излизане от магистралата трябва да го платиш. Здравейте! Карта може ли? Ако има novca na njoj. Какво? Ako ima novca na kartici može. Ne razumem. Чак аз не можа да разбера. Не, 8 януара съм. И след като излезахме от магистралата, някъде около Чачак попаднахме в убийствено задръстване, където пецата имаше малко премеждие. За щастие, размина му се само с оплаха и леко ожулване на куфара. Какво стана? Това удари там в Сърбия. Къде те удари? Има ли нещо? О, е тук. Куфър. Бати идиот. Венте и направо удари, аз няма време да мина. Само куфър е. Закачи ли ти крака или не? Само куфър. И след малкото премеждие продължихме към Златибор. Златибор е популярен туристически курорт в Сърбия, който се намира в едноименната планина. Доста наподобява на нашият Боровец, само че мисля, че е малко по-уреден от него. Намира се на надморска височина 1010 метра. Постоянното население на този град е около 3000 души. В Златибор се намира и един от най-дългите лифтове в света. Почти 9 км, който свързва центъра на града с връх Торник.
Пристигнахме в късния следобед, някъде към 4-4:30, изминавайки 584 км и побързахме да се настаним в предварително резервирания от нас хотел Президент Хил. Бюджетен хотел с ниска цена, но пък уютен, на тихо място и с красива гледка. След като паркирахме моторите и се настанихме в стаите, след кратка почивка излязохме да разгледаме центъра на Златибор. Центъра на Златибор се оказа доста добре организиран. В него има голямо езеро, което има няколко фонтана. В уличката около езерото има множество малки магазинчета, в които можеш да си купиш палачинка, сувенир, да разгледаш. Отделно има виенско колело с увеселителен парк около него. Намерихме автентично етно-сръбско заведение, в което да хапнем типична сръбска храна. Айде на здраве! Сърбите са скараджии. Изключително добре приготвят на скара плескавици, кюфтета, наденици и всякакви други специалитети печени на скара. Ракиите им обаче детски, по 20 грама. Обаче погледни, виж и колко много хора има. Svoj saradnike, sagovornike, domaćini i tako da se to prenove na jedinstvo. Svaki detalj А ще имаме една палачинка. moje familije, meni. To nama nije bio put, to je nama bila porodica. Mi smo tako živjeli, tako smo se i odnosili, tako smo se ponašali. Te devojke su bile 16, 17, 18 godina, mogli su da nam budu čerke. I tako smo se prema njima odnosili. Nimalo nije bilo lako, pogotovo tih 90-ih godina kad se cela zemlja raspadala, kad ceo sistem se raspadao. След като хапнахме и се разходихме хубаво из центъра на Златибор, се прибрахме всеки по стаите си в хотел Президент, за да се наспим и да си починим за следващия ден, тъй като ни чака пътуване до Черна гора и Будва.